Здравейте, уважаеми зрители и на вас, слушатели на Радио Европа, новините сега. Депутати от НФСБ снеха доверието си от Волен Сидеров като председател на парламентарната група на Обединените патриоти. Телевизия Алфа спря излъчването си без обяснение и препрати зрителите си да търсят обяснение за черния екран от правителството. Лидерът на Атака Волен Сидеров обвини шефа на НФСБ Валери Симеонов, че е човек на Сорос и атакува православието в разрез с всички църковни канони. Това са само фактите от последните дни, които току-що изброих, които чертаят картината за пореден път на напрегнатите отношения в по-малкия коалиционен партньор, Обединените патриоти, в по-голямата управляваща коалиция. В студиото за разговор по тези въпроси поканих журналистите госпожа Кристина Кръстева, която след малко ще влезе в студиото, и колегата Димитър Байрактаров, който бе и народен представител в предишния 43-ти парламент. Казвам му сега добре дошъл. Добър ден. Как вие разчитате тези факти от последните дни, които току-що изброих? Първо, тъй като така за доста от нещата съм вътре в темата. Да, вие бяхте член на НФСБ, после излязохте от тяхната парламентарна група в предишния парламент, да напомня така това. Така е, да, аз съм един от създателите на НФСБ. За огромно съжаление, всички, които създавахме НФСБ, вече не сме в НФСБ. Но това е съвсем друга тема. И това е първо един изключително недалновиден политически ход. Но кой обаче? От страна на НФСБ. За огромно съжаление, казвам го не случайно, че е недълновиден, защото точно в момент, в който предстои разглеждането на бюджетите, на Националния осигурителен институт, на НЗОК, въобще като цяло държавния бюджет, в такъв момент да клатиш стабилността на държавата е изключително недълновиден и освен това некоректен и непочтен ход спрямо твоите коалиционни партньори. От друга страна, ще ви обясня обаче, защо. Как могат да реагират депутатите от НФСБ, след като се появяват такива обвинения от партийната атака, телевизия въпроса Алфа ви, на Атака? Въпросът ви е изключително резонен, но преди това обвиненията са от страна на НФСБ към и нападки от страна на лидера на НФСБ по адрес на Волен Сидеров. И те са по отношение на това, че Волен Сидеров е участвал в една съвместна конференция на тема консерватизма в България, обединението, забележете, на консерватизма, заедно с Николай Бареков. Аз бях на тази конференция. Волен Сидеров се държа изключително почтено и коректно, подчертавам, към своите коалиционни партньори, като изнесе едно много обрано слово, което мен лично ме впечатли, тъй като в това слово той на няколко пъти подчерта, че изключително държи на отношенията в коалицията Обединени патриоти. И тук сега искам да отворя скобата, защото изведнъж това нещо стана едва ли не големия грях на Волен Сидеров. Юли месец, същата конференция беше отново организирана от Николай Бареков и неговия колега евродепутат Ангел Джамбаски. На тази конференция лекции изнесоха вицепремиера Красимир Каракачанов. Мисля, че Лиляна Павлова изнесе лекции. Ако не ме лъже паметта ми, Томислав Дончев. И драма нямаше. Сега изведнъж обаче се случва някаква страхотна драма. И тук започва изместването и заблуждаването на обществото, че някой работи срещу интересите на народа. Нека обаче да видим какви са реалните факти. Само преди броени дни, едва ли е тайна за българските граждани, за зрителите на телевизия Европа, знаете, че България започна едни много тежки преговори с руската държава и най-вече с Газпром. Казвам руската държава, защото знаете, че над 50% от собствеността на Газпром е на Руската федерация, на държавата, т.е. за цените на газа. И то с предимството, което ни извоюва Европейската комисия. Точно в този момент Валери Симеонов реши да организира един вояж на премиера Борисов. Къде? В Украина. Е, това не е ли малко теория на конспирацията? Не е малко теория на конспирацията. Аз ви го казвам като човек, който е живял в Русия, учил е в Русия, знам колко са раними тези отношения. Няма нищо лошо, нека да отидат да посетят.
Ама те отидоха при българското мълцинство в Русия, в Украина, иска да кажа. Ама все пак, нали, снимките на премиера с президента Порошенко и така нататък. Е, той го посрещна, така е, това е държавно посещение. Да, точно. Ето за това говорим. Значи има елементарни правила в дипломацията, че точно в този момент не се правят такива ходове. Не е нужно да дразниш човека, с който се пазариш, с който договаряш цените на един стратегически продукт, какъвто е газа, точно в този момент. Искате да кажете, че сега Русия чрез Волен Сидоров реагира по този начин? Тоест, така ли? И да продължиме. Не, да продължиме. Русия чрез Волен Сидоров изобщо не реагира по никакъв начин. Волен Сидоров тук няма никаква вина, никакво отношение, но за да се засилят още тези неща, в един момент ни в клин, ни в ръкав, политическа партия НФСБ, виждате ли, започва да излиза с официални призиви към Българската православна църква за признаване на Украинската църква, за нейното отделяне или, така по-разбираемо, за реализирането на някакъв разкол в православната църква. Няма да ви връщам назад във времето за обидите, които отправи публично вицепремиера Симеонов по отношение на руския патриарх. Хубав, лош, той е бащата на най-голямата православна църква и на миряните, които са в тази църква. Ема той имаше основание, защото той така се държа доста непочтително пък с българския президент. Да напомни се пак това. Не съм на това мнение, че се е държал доста непочтително. Президента реагира много внимателно, много обрано и много твърдо от гледна точка, представяйки позиция. Но аз излагам факти, за да видите, че тук нещата се насаждат умишлено и те за огромно съжаление са срещу интереса на всички нас. Да прекръснем само да наставим така голословни и да пуснем това, което казаха днес депутатите от НФСБ в парламента и ще продължим нашия разговор. Ще предполагам, че към нас ще се присъедини и колегата Кристина Кръстева. Неговите интереси са да защитава единствено и само интересите на Русия. Неговите интереси са да работи срещу България и в никакъв случай това не е патриотизъм. Знаете, че телевизия Алфа продължава да излъчва от вчера слайдови или слотови, или както искате ги наречете, клевети по отношение на господин Валери Симеонов и на други представители на коалицията, визираме господин Цветанов, в които послание на телевизия Алфа, лично господин Волен Сидоров, отправя клевети, неверни твърдения по отношение на господин Валери Симеонов и на други представители на коалицията. В тази връзка ние считаме, че това споразумение, под което аз ще ви го покажа след малко, под което са подписите на тримата председатели на партия, е денонсирано, то вече не важи и ние като първа крачка за сега снемаме политическо доверие от господин Волен Сидоров като председател на парламентарната група. Чухте част от тези изявления. Към нас се присъедини и колегата Кристина Кръстева. Въпрос веднага към нея, тъй като с господин Байрактаров току-що коментирахме тези изявления, но пък имаше и коментари в медиите, дали пък действията на Волен Сидоров до сега не са свързани с предстоящите европейски избори. Аз поне четох няколко коментара, че той иска да оглави листата на патриотите, а има някакво несъгласие между трите партии в коалицията. Вие как мислите? Да, аз правих преди около две седмици с него интервю, в което той съобщи, че иска да я оглави листата, но мисля си, че нищо не му пречи той да я оглави без да се стига до някакъв такъв разрив в коалицията, въпреки че е ясно, че господин Симеонов ще го държи до последно в неведение, за да го напрегне. Ето чух, че днес, извинявайте, аз сега затова и закъснях, так му кацам от Брюксел, но следя новините и чух, че днес Валери Симеонов е казал, че след един месец ще благоволи да обяви какво ще направи, как НФСБ ще излезе на тези избори. Аз си мисля, че господин Сидоров е сигурен следващ евродепутат. Може би затова не е въобще притеснен от това, че днес депутатите от НФСБ казаха, че той вече не е техен лидер. Още повече, че аз бях тук преди два месеца и отразих същото
същата новина в Народно събрание. Отново Валентин Касабов каза, ние не го припознаваме, тогава наистина малко го подбутнах, провокирах, но пак бяхме обградили журналистите и той тогава също сне това доверие, след което Борисов ги привика на следващия ден и след по-малко 48 часа те се появиха с леко опънати физиономи в лоето на Министерски съвет и казаха, че да продължават се заедно. Сега да плаче така ли да че аз все пак не съм склонна, но да вярвам, че това наистина ще е края. Добре, аз само това, да ви попитам, Кристина, да уточни въпроса. И то ще го подкрепя с факт, че аз съм интервюирал Волен Сидеров буквално преди 3 дена, в събота. Волен Сидеров съдържа изключително коректно, въпреки че аз непрекъснато се опитвах да го провокирам, непрекъснато го ръчках, гадни въпроси му задавах, предаването е наживо в това, което водиме с колегата Бареков и той въпреки всичко през цялото време имаше изключително коректно отношение. Добре, как да си обясниме тогава поведението на ВМРО, които се запазват ледено мълчание и не искат да... Ето сега тук вече мога да фърля една новина, която никой не я знае. След като се проведе конференцията юли месец в България на консерваторите в хотел Балкан, господин Джамбаски и Николай Бареков заедно пътуват в Вашингтон. В Вашингтон Николай Бареков в прав текст му казва, че той няма желание да се кандидатира за евродепутат и му предлага всичко този капитал политически, който е създаден, защото аз, повярвайте ми, имах възможност и в Брюксел на място да се убеда в това, което е постигнал като уважение и като позиция в европейските, в АКРЕ, в Алианса на европейските консерватори Бареков и е предложил на Ангел Джамбаски да съдейства, да подадат заявление за членство, което ще направи Волен Сидеров други ден в Кишинев. Днеска разговарях с Николай сутринта, той беше между другото така доста притеснен и доста така отговорно ги приема нещата и сега какво ще стане за една моя покана, на която откликна Волен Сидеров и за една конференция, която беше буквално... И имайте на предвид, че преди да започне конференция, за още един факт, те бяха при премиера Борисов заедно с Ян Захрадилов. И много конструктивна среща са провели. Аз интервюирах и Ян Захрадил тогава. Но мисълта ми е, че Ангел трябваше да бъде според мен, може би е свел тази информация до своите колеги, до своите партньори. Но за мен пак казвам, тук говориме и така сверим информацията и с Кристина за едно наистина изключително политическо късогледство, недълновидност от страна на НФСБ, добре, да не кажа за това... откровенна политическа простотия. Добре, да поговорим и за това какво може да се случи, ако действително те се разделят, защото натам вървят нещата, не виждам някакво съгласие, може би има и много лични отношения между Волен Сидеров и Валери Симеонов, но ако те се явят на европейските избори без атака, разединени, дали могат да минат, все пак бариерата вече не е 4%, е близо 6%, нали така? Даже над 6. В зависимост от това колко души, на 17 като разделим, там колко души 6,08. Тя е много лесна сметката. Дали, дали има шанс да преминат изобщо бариерата, ако се явят разединени, госпожо Кръст? Има шанс, ако са две от трите партии, така си мисля аз. И мога да кажа от сега, кои ще са две от трите партии, като тук не включвам Бареков, който очевидно се вече, да не казвам, пришива, че е груба дума, но той се включва. Не, той многократно, обяви и непрекъснато го обявява, че той няма да се кандидатира. Добре, той няма да се кандидатира, но аз мисля, че на тези европейски избори с обща листа ще излязат с подкрепата без да се кандидатира Бареков, но това ще са атака с водач Волен Сидеров и на второ място Джамбаски, че ВМРО би се присъединило. Мисля, че Валери Симеонов в случая ще остане изолиран. И при това положение най-разумното от негова страна би било да не издига листа, защото ще претърпи чутовен провал. Така че моята прогноза от днес с всички условности, с това, че ги знаем, че те са не латинска фамилия, не италианска, не знам вече каква да кажа, ще бъдат две от трите партии, именно Атака с ВМРО на следващите избори. Може това да е моята прогноза. Спокойно, те се превръщат в
сериала Рубинята и Заура. Да, сериала би ме обичам. Ако има такъв, не знам. Но да върнем пък лентата назад. Обикновено европейските избори са били един лакмус за управляващите. Били сме свидетели на подаване на оставки и на прекратяване на мандати. Сега обаче, когато формулата на управление е коалиционно отново, ако по-малкият партньор в управлението е нестабилен и не премина тази бариера, какво се случва с цялото управляваща коалиция? Трябва да ви върна в началото на нашия разговор, когато още нямаше Кристина, за да може и тя така да си подреди мислите. Аз ви казах, че аз съм един от създателите на партия на ФСБ. И категорично ви заявявам, че партия на ФСБ към днешна дата не разполага с никаква подкрепа. Ние октомври месец направихме една голяма конференция, последния, в която конференция публично обявихме с документи, с всичко, хората абсолютно документално с подписите се оттеглиха от членство на ФСБ и снеха доверието на ръководството и на парламент, на депутатите на ФСБ. Последният е изключен от НФСБ, забележете, защото си е позволил да каже няколко истини, е Георги Дражев преди броени дни. И то защото бил казал няколко истини на ръководството и то се почувствало засегнато. Така че абсолютно съм съгласен с Кристина, че тук вече така излиза като че ли явно един страх за провал на партия НФСБ от Валери Симеонов. Той веднъж претърпя такъв провал на европейските избори 2014 година. Тогава пак ще ви дам информация от кухнята. Всичките тези, които бяхме създали партия на ФСБ, се отдръпнахме, не пожелахме да участваме, тъй като той еднолично предприе ходове как да провежда изборите и претърпя пълен крах. Добре, но аз ви попитах нещо друго, да не превръщаме разговора все пак в разговора за... Не, това са факти. В разговора за НФСБ аз гледам малко по-общо на нещата, защото в крайна сметка... Те са днеска главния герой. Така е, факт. Но да погледнем по-общо на нещата, аз исках да ви върна към други ситуации, свързани с предстоящите европейски избори. Към вас, госпожо Кръстева, мислите ли, че ако е така разклатен по-малкият партньор в управлението и не премине бариерата, какво се случи с правителството изобщо? Защото от другата страна веднага опозицията в лицето на БСП и ДПС ще кажат, ми вие нямате подкрепа, не можахте да оберете вота, така или иначе трябва да предприемете нещо, да отиваме на предсрочни избори. Управлението към днешна дата е стабилно и това го казвам не защото сега идвам от посещение при Манфред Вебер, който е лидер на Европейската десница и безусловно подкрепя това управление, а защото реално то няма алтернатива. Какво ще се случи? За пореден път, аз не случайно не искам да омалважа хората, малкия партньор, но не случайно сравних с мелодрама, защото те много често, те не излизат от този режим на раздели, и накрая остават заедно. Какво ще се случи? Ще излезат с една листа Атака и ВМРО. Симеонов няма да ги подкрепи. Ще си вкара двама евродепутати. Нито Симеонов ще излезе от управлението, нито Атака и ВМРО. Всичко ще си продължи по-старому. Това е моята прогноза. Може да е абсурдно от днешна дата, когато ние за пореден път ни се случва, че се разпадат. Но аз мисля, че в крайна сметка центростремителните сили, т.е. властта ще надделе, желанието да останат във властта, и нито едно от двете течения сред патриотите няма да се пусне от властта. Значи не я споделям в тази имаме част. Имаме половин минута до края, господин Маракаров. Съвсем надбързо да. Ще ви кажа защо. Защото първо, привидно управлението наистина изглежда стабилно, но то излъчва нестабилност. Излъчването на тази нестабилност вече дава своите негативни резултати от оттегляне на инвеститори, изключително нисък ръст. Аз четох днес, че 8,9% ръст на инвеститори не, са отчетени вчера. Не се заблуждавайте. Отрицателен ръст на чуждестранните инвестиции. Нещо повече, има загуба на 30 000 работни места от оттегляне на чужди инвеститори. Това са факти, които няма как да ги скри и опитни финансисти, като Владислав Горанов, вече ги отчитат тези добре, неща. Затова до тук свършваме нашия разговор, ще го продължим и ще го следим. Имаме време да анализираме всички тези факти и обстоятелствата, които изнесохме днес в предаването. Благодаря и на двамата, на Кристина Кръстева и на Димитър Байрактаров. Така завършва тази част на темите, следват новините.